Наистина, неприятна загуба от Турция със сигурност. Защо се стигна до това 1 на 0, 1 на 3 в крайна сметка в полза на Турция? Ами, вчера грешахме по-малко атака и днес почнахме да грешим повече на всички елементи и си оказа влиянието. Повече психологически ли беше проблема? Тръгнахме добре? Ми, има някакъв спад в психиката. Спряхме да се борим по едно време. Отиваме в Словения. Въпреки тази загуба, оставаме ли фаворит в групата? Абсолютно да. И отиваме в Словения за победа. Познаваме ли словенките? Ми, бледо ги познаваме. Още не има време да ги разучим. Добре, мерси.